Здравей, Ники. Честито преминаване в ЦСКА. За втори път ти се случва. Как се чувстваш след трансфера? Благодаря, чувствам се добре. Как се стигна до него? Получих предложение от ръководството. Видяхме се, направихме си една среща и уточнихме нещата и аз се съгласих. Ти си познат на червените фенове от знаменития сезон в В-група, който беше доста успешен. Какви спомени пазиш от тогава? Спомените са прекрасни, знаете, така една много добра година, спечелихме купата, тези спомени си остават. От сегашния състав играл ли си с някой, изправил ли си се срещу тях, познаваш ли момчетата? С някои момчета дори сме играли заедно, познаваме се с другите, първо ще се опознаем. Стои доста тежък сезон в В-група според очакванията, ти имаш сериозен опит там, какви си наблюденията, кои ще са основните конкуренти? Да, доста добре така познавам групата, наясно съм с ситуацията. Предстоят доста трудни мачове, така с оглед трансферите, които се правят. 4-5 отбора за мен се откоряват и борбата ще е между тях. Какво да очакваме от Николай Цветков през новия сезон? Надявам се добри игри и да радвам хората на стадиона. А точно на тях какво ще пожелаеш на феновете? Пожелавам им хубави емоции с любимия отбор.